Здравейте, приятели! С вас е Йордан Калянчев с първи анализ за новата 2015 година, така че честита нова година на всички, нека си пожелаем тя да бъде доходоносна и дано на пазара да изобилстват интересни движения. Ако погледнем месечната графика на евро-долар, може да видим, че всъщност миналата година наблюдавахме един много-много силен тренд при евро-долар, нисходящ тренд такъв, който въпросът е дали той вече се е изчерпал, дали ще видим някаква корекция вече или може би обръщане на тренда отново евро-долар при 1.40, които нива бяхме видели в началото на миналата година, или напротив, този тренд ще продължи. Аз по-скоро бих се застъпил на втория вариант, че ще видим силен долар и в бъдеще. Знам, че много анализатори казват именно това, но мисля, че ако има някакво оживление при еврото, то ще бъде само корекция, преди да продължи новия тренд надолу. Знаете, че моите аргументи са предимно от технически анализ, така че тук очевидно има нещо, което ме кара да мисля, че силен долар ще виждам и в бъдеще. Какво е то? Ами, както казах, това е евро-долар на месечна графика. Вижте, тук има една формация, най-вероятно ще се окаже обръщащ триъгълник. Цялата тази консолидация започна от 2005 или някой биха казали от 2008, цялата тази консолидация да е приключила тук, в средата на 2014, и това, което виждаме сега като спад, да не е просто един фрагмент от нея, а да е началото на нов нисходящ тренд. От гледна точка на вълнова теория, какво имаме? Имаме една свързваща вълна Х, след което обръщаш триъгълник. А, Б, С, Д, Е вълна. И, както вече казах, това да е началото на някакъв импулс, на някаква по-така рязка корекция надолу, примерно част от зигзаг, или просто казано съвсем на прост език, едно силно движение, което може да ни отведе доста ниско. Какви са таргетите, ако пуснем Фибоначи на тази формация? Де-факто минималният таргет е 1.07, може да се каже, 62% Фибоначи. Но като нищо при такъв изглед на обстоятелствата, може да видим и паритет евро-долар от 1. Разбира се, не казвам, че това ще се случи още тази година. Най-вероятно ще отнеме 2, 3, може и 4, 5 години. Тоест, време има, пазарите за никъде не бързат. Но въпросът е, че има голяма вероятност да е започна такъв тренд. Сигнал имаме, понеже това дъно вече е пробито. Дъното от средата на 2010 година, вече виждаме очевидно стойности под него. Това, което може да се случи, разбира се, този сигнал не го виждам само аз, а и като цяло хората започват да настройват за силен долар, така че може все пак по някакво време да видим една корекция, която продължи няколко месеца, някак си да възобнови надеждите, че всъщност този тренд при долара се е изчерпал, че еврото все пак ще бъде силно, че, нали, знаете как се случват нещата на пазарите, но това да бъде само една корекция и де-факто движението надолу да продължи. От гледна точка на трейдерите, какво може да правим ние, за да търгуваме това? Все пак нямам интерес да говорим общи приказки, важно е да видим как ние може да се възползваме. Ако минем на седмична графика, виждаме, че тук имаше един ендинг, знаете и в предишни мои анализи съм го казвал, даже по сметката Carol 3, съвместна сметка на Carol менторската, го изиграхме. Този ендинг, де-факто вече изпълни оцета си и дори надолу да видим, че движението продължава с такава голяма сила. Т.е. това е още един така аргумент в полза на пробиването на този големия триъгълник на месечна графика. Какво може да очакваме? Ами, лично аз бих очаквал тази корекция, за която казвам. Когато хората се настроят за силен долар, вече маста хора се настроят за това, да видим едно поскъпване от 4, 5, 6 фигури и вече както пазара се развие. Ако видим някаква възможност за влизане в къси позиции, който е достатъчно дългосрочен, да го направи. Лично аз какво съм направил? При евро-долар търгувахме при съвместната сметка за Carol 2, моята консервативна сметка. Това движение може да се каже, че е изтървано. Но при паунда успях да вляза на време, понеже и тук подозирах, че ще има някакъв ендинг и да, очевидно имаше такъв. Даже може да се окаже, че цялото това нещо е един ендинг, който съвсем скоро ще изпълни целта си, именно целта на моята позиция, която беше 16 фигури, де-факто около 160 долара, понеже е с минимален обем. За момента виждате, тя е на 13 фигури и половина печалба. Защо? Защото съм влязал още тук. Де-факто и съм имал търпението от кога се пада, от септември миналата година до сега, да изчакам позицията да се развие. Естествено има още и около 2 фигури, които трябва да платите, не е паунда, но
нещата изглеждат сякаш, сякаш ще се случат. Така че при паунд долар също, казах ви, силният долар повсеместно е силен, не само спрямо еврото. Зная, че много от вас ще нагодят фундамента, така че да има ниска стойност при еврото, но долар е силен навсякъде и това се вижда и при паунда. Може би и тук ще видим цени от 1.45, 1.40 в последствие, т.е. доста по-ниски стойности. Сега това звучи абсурдно, но може да се окаже, че дори тези 16 фигури, които аз чакам да са се оказали, твърде малко. Друга интересна валутна двойка, паунд йена, тук, прощавайте, долар йена, тук по-скоро бих пуснал съвместната сметка, понеже с колегата Димо Димов решихме тук да вземем една позиция, чийто стоп вече е на 0. Виждаме, че тук на ден на графика имаме много силен тренд и знаете, препоръчително е той да се съобразяваме с него, т.е. той да се уважава, да не играем против него. Вижте на 4 часа какво имаме, движение нагоре, след което така поевтиняване в тройка, както обичаме да казваме, корективно по характер. Съответно ние се възползвахме това и купихме и преместихме стопа си на 0. Таргета, който чакаме в тази позиция е минимум някакви върхове тук, примерно 1.122, но това е минимум, зависи пазара как ще се развие. Ако тук действително започва импулс, е възможно просто да наместим стопа си на 0, на все по-високо нива и дори да хванем някаква по-висока печалба. Вариантът, от който се страхуваме, така да се каже, тук отново да се формира триъгълник. Знаете, никога няма достатъчно триъгълници на пазара, те са много често срещана фигура, така че нищо чудно и тук да се окаже, това е една консолидация преди пазара да намери нови сили, да продължи нагоре. И най-накрая нещо, което се развива в момента, по-скоро и даже консервативен сигнал все още не е даден, така че може който от вас прецени, че тук има аргументи да се търгува, да следи и тази валутна двойка. Вижте новозеландски долар, щатски долар. Отново първо започваме с голямата графика, силен нисходящ тренд, при което тук е на, може да кажа, консолидация, въпреки че успява да прави по-ниски дъна. Една временна така корекция на пазара, която може да се каже, че тук има триъгълник, не от най-правилните, т.е. не от най-често срещаните, но примерно А, Б, С, Д е вълна, т.е. последната вълна и сега да приключи. Какво сме направили в тази сметка Carol 3? Ами вижте, сложили сме един sell stop тук. Защо? Защото вижте, може да се окаже, че тук има един малък ендинг, с който да приключва всичко. Сигнала при този ендинг е тук, на, нека видим точно ниво, на 77-81 бихме влязли ние, с стоп какъвто дава този триъгълник над тази вълна. Т.е. около 50 пипса стоп, таргета, който се гони е около 2 фигури, около 200 пипса. Така че може това да се следи, а пък по Carol 2, моята консервативна сметка, как съм избрал да го търгувам, малко по-комплексно. От една страна търгувам ендинга с този консервативен ход, с добавка негова, с ниски стопове. От друга страна в момента търгувам триъгълника с минимална позиция. Така че това е интересното, което съблюдаваме сега. Естествено на пазара се случат и много други неща. Всички знаете, че петролът наскоро направи под 50 долара цени. Еврофранк, по едно време имахме оживление при него, оказа се, че просто е била възможност да се продаде. Тоест, отново ще повторя това, което много често повтаряме в Carol, никой не е по-голям от пазара. Така че която и да е банка, било той швейцарска, да се мъчи да прави нещо. В най-добрия случай може да задържи цената на някакво ниво, а в дългосрочен план дори това е най-вероятно няма да се случи. Тоест видя се, че пазара все още, че хората все още не са готови да се изстрелят от 1.20 и ето, че отново гравитираме към това ниво. Сега сме едва на 10 пипса от него, след като се бяхме увеличили на фигури от него. Добре, това е най-интересното за момента. Ще следим изкъсо ситуацията с долара и с другото интересно на пазара, така че очаквайте и други анализи или по-късно този месец или най-късно началото на другия месец.